Айде. Дай ти питката, де. Чакай, да най-че. Чакай, стани, бабо. Стани, мам. Айде, айде, мам. Айде, гоним питката, бабо. Пусни. Какво ще си вземем, мам? Браво! Браво, на дете! Браво! Браво, браво! Какви хубави работи! А той и Марти хвана учебника. Ой, гребела зима да се смеши. Така, бабо, да. Учени стилист. Я, мамо, да видим сега. Маме, айде, Даная, явиш питката, мамо. Кой? Първото за Даная. Здравейте! Попекла ли си? Попекла съм. Тя я топличка, сигурно. Ето и се разгръща с тебе. Да, бабо, да. Да. Обаче виж на другите работи въобще не обърна внимание. Продължа си ги гледаме. Ама трябва да вземеш термометър. Тя като се учи, може и лекар да стане. Чакай се, нека да се учи детето. Ще папка ми ли питката, мам? Да. Ето, я си... Добре, така, мам. Всичките ще ги попипаме сега. Кръстнице, върви там, ено кръстнице. Ето, мам. Пазете се вие да се Хапвай. Я да видя кръчето. Има ли кръчета? Това е така, мам. Винаги като се отигни не се... Няма, то не се отбеляза кръчето. В смисъл, тя е малко така по-кофтиста. Така тук това, нали? Не бе, тя се отбелязала. Дето е настъпило. Да. И дедете стрижка. Какво? Не има видяло подобно. Кой И зарадва то тук? бела. Взимай, мамо. И ще намери на друго една запалка. Тук, мамо, тук си отчупи. Там намери. Ще ми кажеш, кажи къде ще чупа аз. Ще правя Айде каквото си стига искам. толкова, тати, проща, клоник.